двата пътя. Псалм 1. Блажен е човек, който не отива на сбирки на нечестивите, не ходи по пътя на грешници и не седи в събранието на беззаконници. Но му е приятно да се подчинява на закона на Господа и размишлява върху него ден и нощ. И той ще бъде като дърво, посадено край водни пътища, което дава своя плод на време и чието лист не вехне. И той ще успее във всичко, което върши. Не е така с нечестивите, защото те са като плявата, отвявана от вятъра. Затова нечестивите няма да стоят пред съд, нито грешните, в събрание на праведните. Да, Господ одобрява пътя на праведните, а пътят на нечестивите ще ги провали. Амин.